Добре дошли в предизвикателството Нелека атлетика. Нека ви запозная с екипите. Това са Домино и Асен, Асен и Домино. Нечовеците са изправени пред вкусно предизвикателство, за да разберем дали могат да устоят на изкушението. Да не губим повече време. На старта! Готови? Старт! Домино не издържа на изкушението, което позволява на Домино 2 да вземе преднина и той успява да завоюва своята победа в нелекото надбягване. Приятели, важно е участието. За всички сме приготвили награди. За някои купи, за други купи пълна с храна, но никой няма да се тръгне без награди. Очакваме ви на Балканяда 2024 нечовешки магазини Доктор Стефанов. До скоро!